Стандартът, чуйте ме. За раят, слушайте, е съвършенство. Защо? Моралното съвършенство е стандартът за небето? Слушайте, за това трябва да прочетем писанията, защото грехът не може да живее в присъствието на Бога. И тъй като грехът не може да обитава в Неговото присъствие. Необходимо е морално съвършенство, за да бъдем там. И тъй като не сме морално съвършени, гледайте това. Трябва да сте облечени с моралното съвършенство на някой друг. Боже, леле Исусе! Защо писанието казва, че трябва да съблечем стария човек? И трябва да се облечем с новия човек. Трябва да се облечем в Христос. Ето защо, когато дяволът идва да ви обвинява, трябва да му напомним, че сме облечени в Христос. Да, аз съгреших, но съм облечен, да, паднах, но съм облечен. Да, имам несигурност, но съм облечен. Да, братко, имам проблеми, но съм облечен, но аз съм облечен в Христос. Някой да извика: Амин, алелуя, Исусе.